Проливните дъждове предизвикаха потоп в района на Кюстендил. Придошлите води на река Бистрица са откъснали пътя за село Гърляно, съобщиха от Гражданска защита. Бедствено е положението и в друго село по пътя за границата ни с Македония, Ръсово. Тежки машини запълват с бетонни блокове и земна маса коритото на придошлата река. Движението на автомобили за гранично контролно-пропускателния пункт Гюешево е спряно заради свличането на пътя. Сега в района е нашия колега Марин Николов. Марина, здравей! Има ли пострадали хора най-напред в двете бедстващи села? Здравей, Христо! Няма пострадали хора в двете села. Всъщност това, което виждате зад мен е река Бистрица, която извира от Осоговската планина и по пътя си, по изключение, защото хората казват, че толкова много вода от много време не са виждали, е разрушила 3 моста в селата Ръсево, Гърляно и Николичевци. Всъщност тук щетите са най-значителни, защото говорим за мост, по който минава пътя за Гюешево, граничен пункт Гюешево. Фактически този път ни свърза с Македония. Движението е спряно за неопределено време, тъй като, както виждаме, моста е умишлено срутен заради подкопаване. Всъщност основният проблем е подкопаването и заради подкопаването служители на пожарната и гражданска защита умишлено са срутили моста, за да не се срути сам и фактически движението е спряно. Тук до мен са хората, които всъщност част от хората, естествено, от местните хора. Да ви попитаме, толкова много вода виждали ли сте и на какво според вас се дължи това? Аз съм на 53 години, за сега толкова много вода не съм виждал. Дължи се на повечето вода, където през нощта цяла нощ валя и днес до 10 часа. Затова е тая вода в момента. Инцидент с този мост до сега има ли? До сега не. Не е имал инцидент до сега с моста. Да. На какво според вас това се дължи? Много ли дъждове валяха тук? Много дъждове. Аз съм тук годишен жител на това село. Това и път беше, но малко беше водата. Но сега там животът ми се случва за първ път. При нас имам 2 деца. Мост отнесе и аз чуда как децата че пътя на училище. Пътя отнесен. Пътя ми отнесе поне и метър. Да. И чуда аз как тези деца ще пътя на училище. Чуда се, извери. Вие сте от тук също? Да. Какви? Кажете. И какво да кажа? Казват, че още от 70 години насам такова нещо не е било. Един възрастен човек тук от Гърляно каза, че 70 годишен такова нещо до сега не е било. Добре, според вас някой не си ли е свършил работата точно или просто природно? Работата, да, точно, защото не си е свършил работата. Ето сега потърпевши ще са селените, където живеят тук. С какво сте потърпевши по-конкретно? Няма да може да човек, ако му стане лошо, ще се разболее, не може до Кюстендил да отиде, не може откъде да мине, как да отиде до там. Ако нещо много е зле, как да дойде линейка да го види? Децата не могат да ходят на училище, да. Колко мислите, че ще продължи това? Не знам, сигурно още много дълго време. Ако така работят както сега, цял ден се мотаят, нищо не правят, не знам. Добре, ние всъщност виждаме, че все пак пожарникарите се опитват се максимално да овладеят положението. В крайна сметка едната част от моста вече е почти срутена. Нека видим и едно видео, което направиха нашите кореспонденти с повече гледни точки по проблема. Какво всъщност се случи тази сутрин в района на Кюстендил. В Кюстендилско дъждът не е спрял да вали от 2 дни. Река Бистрица излезе от коритото си и започна да нанася щети. Тази сутрин положението става неудържимо. 8 часа още събрах щаба и веднага на място дойдоха специалистите. Първата ни работа беше да отцепим кметовете на населени места, да предупредим хората. Абсолютно всички са изведени в близост до трасето, до реката. От тук нататък подготвяме и останалите мостове, защото има опасност за трасетата надолу и главния път за София, така че всички мостови инженерите са разпратени, проверяват се. Бойните води са подкопали пътя за Гюешево край село Гърляно. Местните хора не помнят някога да е имало подобен потоп. Сега обаче придойде, премина през пътя, отнесе пътя, превърна го в речно корито, бутна административната сграда на централата, продължава ето и на главен път А1. Виждате какво става. Спасителни отряди на гражданска защита започнаха укрепителни дейности. Повече от 10 самосвала с камъни укрепителни панели пристигнаха на мястото на отнесения мост. Както винаги се намериха хора, които да обвинят институциите в бездействие.
нещата трябва да се предугаждат и да се взимат превентивни мерки. Сега вече нещата са много тежки, много сериозни. Прекъснато електрозахранването, след като един електрически стълб е паднал в село Гърляно. Опасност за местните хора няма. Те са предупредени да не се движат в района на бедствието и по възможност да останат по домовете си. Марина, ясно е, че обстановката около теб е изключително тежка, главно заради многото прииждаща вода в реката. Има ли все пак обаче информация кога ще бъде отворен пътя за границата с Македония? За сега няма такава информация, тъй като, както видяхме, част от моста тепърва се срутва. Чакаме всеки момент да разберем какво ще става по-нататък с чакащите на излизане и влизане съответно за Македония и за България. Това е основният проблем. С повече информация и подробности очаквайте ни в централната емисия Календар. Благодаря ти. Марин Николов остава в района на Кюстендил, където невиждан от 70 години потоп предизвика много щети. Наживо в централната емисия Календар.